От 2021 година всеки, който шофира или има кола, става ученик. В бонус малус класове ще ни изпитват застрахователите и КАТ-та. А наградата ще бъде по-скъпа или по-евтина полица. Дългоочакваната наредба бонус малус най-накрая е предложена за обществено обсъждане. Какво пише в нея? Какво пише в тази дългоочаквана наредба? Има бонус класове и малус класове. Всеки от нас ще влезе в неутралния базовия клас и ще плаща задължителната гражданска отговорност, стандартната цена. Да речем 300 лева. След първата година, тези, които не са направили нито едно нарушение на пътя, което да е документирано от КАТ с фиш, с акт или с друг документ, ще получат отстъпка от 25%. Какво се случва с нарушителите? В зависимост от тежестта на нарушението и от това доколко са опасни и за самите себе си, и за останалите участници в движението по пътя, например, хулиганско поведение на пътя, шофиране пиян, шофиране след употреба с наркотици или причиняване на тежки телесни повреди, малус точките ще оскъпят полицата до 400%, което означава, че те ще се бръкнат с 1200 лева. Естествено, че всяка система има много критици. На тези, които дълбокомислено обясняват, че не е времето сега, че тя няма да работи в България, бих казала, че българина разбира от спазването на правила тогава, когато му бръкнеш директно в джоба. И бих ги посъветвала да погледнат към статистиката. За 365 дни 750 убити на пътя. Ако тази система може да ги направи по-малко, какво по-добро от това? Със сигурност системата е повече малус, отколкото бонус. Но ако всички се опитаме да спазваме правилата на пътя, със сигурност тя ще стане повече бонус, отколкото малус, съвсем скоро.